Мисля, че днес вече е крайно време да направя ново видео на тема какво ядох днес. Като за начало искам да кажа, че тези видеа вероятно са безкрайно скучни и безсмислени за хора, които не се интересуват от нещата, които ям, но отделно знам, че помагам на много хора, или поне така ми казвате вие. И на доста от вас им е интересно да видят как се храня, затова продължавам да правя тези видеа за тази част от аудиторията ми. И май ще най-добре, ако преминем към самото видео. Доброто. Не, ще го мисля всъщност. Добър ден, защото е 10:30. Днес, понеже снимам какво ям... Кашна поплечка. Така, днес, понеже снимам какво ям през деня, ще отида да си направя палачинки. Та всъщност, ям палачинки супер рядко, обаче в момента заради видеото, за да се направя на готина, ще ям палачинки. Днес ще го ми се търся за повече да ям палачинки и да ви покажа рецептата. Отидох да си купя точно 3 неща и в момента имам тези турби. Това са 3 турби. Плюс цяла пълна турба, която едва държа. И се опитвам да не ползвам пластмасови турбички, затова си взех и пазарска чанта. Окей, прибрах се и сега ще ви покажа всичко, което купих. Купих череши, боровинки, овесени ядки, банани, лимон, брашно от елда или гречка, зелен боб, микс от ядки и сушени плодове и малини. И банани, ако не съм ги споменала вече. Така, украсявам ги така, защото ми подариха тахани от Walnuts, за да направя снимки с тях. И затова решах да ги украся тези палачинки и после да направя снимки с таханите и с кремовете и да. Между другото, нещата им са много хубави. Това, което мисля сега да използвам, е бадемов тахан, който обожавам. Окей, най-после приключих и тук са палачинките, които наричах за снимки за таханите и кремовете. И сега ще ям от тях, тъй като е 1:30, да. И не успях да закусвам с палачинки. Изядох 2 купи череши и половин диня, 1 банан и малко ядки. И сега ще ям палачинки, както казах. Така че ще се видим за следващото ми ядене, което не знам кога ще бъде. Винаги се провалям с тези видеа. Да карам колело и изядох една ябълка преди това, само че ми се подо корема. И в момента реших да си взема едно оливите барче, понеже имам цяла щайгичка. Това са ми любимите барчета. Не е реклама, наистина това ми е искреното мнение. Това са най-хубавите барчета, които някога съм яла. Прекрасни са. Да, така че сега ще изяма едно с... Едно с какао и чия. О-о-о! Добре.
прекрасно. Има леки парченца какао, които хрускат. Ако се вълнувах за всичко, колкото се вълнувам за храна, щях да съм доста успяла. Прекрасно. Така, току-що се върнах и си направих това смути. И вече пих от него, понеже толкова се сдържам. 2 секунди. Сега може да видите рецептата. И ако искате да се го приготвите, аз ви съветвам да сложите по-малко спанак и повече банан, или ако искате да е по-сладко, добавете форми. Не се усещат в смутито, ако не ги обичате, а и са много полезни. И имат много калии и фибри, така че... И още не знам какво ще вечерям и кога, но ще се видим на вечеря. За вечеря имам черен боб, зелен боб, филийка хляб, половинка, защото просто това имах останало за жалост, краставица, домати, ядки, семена и най-важното нещо, тези кълнове. Сега, имам много интересна история за кълновете, която ще ви разкажа ей сега. И да, всъщност обожавам кълнове и са толкова полезна храна. Приличат на храна за извънземни, ако трябва да съм честна. И вероятно повечето от вас се чудят какво точно ям. Ама сега ще ви разкажа, спокойно. И гледам снимки в Тъмблър на Океани. И мисля, че след малко ще гледам първата серия от 7 сезон на Game of Thrones. Така че... да. Общо взето имам забавна вечер. Искам да разкажа малко повече за тази ферма, която имам за кълнове. Тъй като цялата история около нея е доста интересна. С фермата се здобих по много интересен начин. Не съм си я купувала сама. Подарък ми от самата ферма. И исках да я изпробвам и да видя дали наистина ще ми хареса и да споделя резултатите с вас. Та истината е, че наистина фермата много ми харесва. Правя всичко това, защото аз искам и защото смятам, че наистина един много... много добър и интересен начин човек да си набавя необходимите хранителни вещества от храната чрез покълването на семената от фермата. Самата ферма се състои от кутия с 2 тавички, където се нареждат семената, за да могат да покълнат. Има 6 вода, което вие трябва да осигурите. Легенче, където се оттича мръсната вода. И един апарат, който настройва времето, през което помпата да изпуща вода към фермата вътре. Семената покълват толкова бързо, само за няколко дни, зависи от самото семе, и стават толкова вкусни и са толкова хубава храна за човешкият организъм. Когато фермата ми дойде, получих и тази книжка. Вътре в книжката пише абсолютно всичко, или поне най-важното за кълновете, което човек трябва да знае. И я прочетох преди малко и останах наистина възхитена от ползите, които кълновете дават за човешкото тяло. Показах ви моята ферма. Ето, може да видите тук и на снимката им още. Наистина много готино, като отворите кучета и като видите всички семена, които сте сложили вътре да поникват. Сега просто ще споделя с вас няколко интересни факта за кълновете, които мен лично ме впечатлиха много. Да, кълновете се наричат още жива храна и особената ценност на тази жива храна се състои в това, че тя съдържа пълен набор протеини, огромно количество кислород, витамини и минерали и при това е необичайно богата на ферментите, необходими за смилане и усвояване на храната. Ползите от кълновете са наистина много, но... това, което мога да кажа и това, което е написано и в книжката е, че кълновете не са лекарство само по себе си за някоя определена болест. Те укрепват целият организъм, което пък е от изключителна важност за борбата с всякакви болести. И наистина е впечатляващо как кълновете просто съдържат в себе си толкова много енергия и толкова много полезни вещества. И сега ще ви прочета последно няколко ползи от покълналите зърна. Всъщност ползите са много и продължават на следващата страница, но ще ви прочета няколко. Уравновесяват и нормализират обмяната на веществата, повишават имунитета, стабилизират и подмладяват всички системи на организма, обогатяват кръвта с кислород, довкисляват различни продукти от разграждането, повишават
издръжливостта на организма спрямо студа, обезвреждат мутагени, попаднали в организма предимно с водата и възникнали в нашия организъм под въздействието на неблагоприятни химически радиоактивни фактори. Продължават да са много нещата, но казвам последно. Покълналите пшенични зърна, както и други видове зърна, лекуват такива тежки заболявания, като ракови тумори с различна локализация и в различен стадий. Полиартрит, енцефалит, стенокардия, искемична болест на сърцето, тромбов лепит, хипертония, астма, язва на стомаха и червата и продължават много. И да, влюбена съм във фермата си и ми е тъжно, че заминавам за Франция август и няма да мога да използвам там. Ако искате да видите сайта и да го разгледате, прочи това силно ви препоръчвам да прочетете повече информация за кълновете, тъй като това, което аз казах, е крайно недостатъчно. Има много интересни неща, които трябва да се чуят и да се прочитат, ако човек, разбира се, има интерес. Сайта, който може да ви предостави необходимата информация, както и сайта, откъдето може да се поръчате като моята ферма, е www.microferma.com. Само за реклама на лице, без да правя реклама в момента, просто казвам искреното си мнение и наистина съм много доволна.